Веднага, като още като това, къде е Илонка, значи, еди какво си. Сега, Жорче, на къде сме с тебе? Първо на това нещо свършим работа. Значи, мен ми е вече дразни с ванините истории. Теб как ми те дразни, не знам. Ти го, че се записва. Верно. И сега се записана. Давай. И сега? Нищо не. Зорко, от това на нищо не прилича. Бива, но. Цял бива, мазе не бива. Моля, Боже, тази война ми. Ама в четвъртък съм на работа. Знам, бе, Мишка, няма да ходим. Как да ходим? Знам. Ми каза. Аз си ги знаех, аз знаех, че ти за четвъртък. Даже ние с Ваня мислихме да чистиме четвъртък. Ами сега ще видим как стане, ама сега. Нарежда беше утре, в петък. Да. Четвъртък, защото... Да. Тя днеска, сега преди малко е починала. И са решили четвъртък, защото да се дойде дъщеря от Англия с този ден. Аз мога питам Емилия, ама Зорко, не знам ще какво стане. той без... Не ме стане. Няма, нали? Защото ще бъдем само двама. Не дай тогава, не дай. Ти кой? Аз и Венци. Венци. А другите къде са? Ами, Колю ще кара майка му, пък Гришо има някаква работа и ще взема отпуск. Добре. Да, не се получава. Не се. Ваня ми беше много добра женичка. Тиха, кръскромна, не знам. Много добричка. Днеска ли е починала? Да. Но тя Илонка, когато я попитам, тя сега вика, обаждам те се kako вика, защото ти се питаш как и как. Да, затова вика. Вече не е добре. Вече да. Бог да, постоянно са. Исках да отида. Не става. Това, което не може, не може да бъде случайно. Няма. Знам, Зорка, знам. Да. Не съм идиот, да тук. Те мен ще ли скоро да се върнат, дъщеря и си купат апартамент тук. Спестили там, къде те вече... Ама къде е, в София или в Сандански? Не, в София, в Англия. В Англия? Англия са, да. И те, може би, 5 години вече са там. И виж как децата си са спестили да си купат тук. Вече отворите един кой. Аз нещо ми таковаше, че не може да ходи и само лежеше като той аз съм вече от 78 години, 9 сега ще стана. Камо и пък тя беше тогава много по-голяма. Аз се спомням, аз бях момиченце, когато тя дойде там да живеят при нас. От селата. Да, тя беше от това село.
Марикостино. Да. Не, по-нагоре. Левски. Не, Левска си от нас. Както и да е, ден, защото че това дойде, да. Много добричка беше. Се си мъчаш. Тук няма и опасно. Добре. Добре. Аз нямаше. Аз се подпомогла по-бавничко. Лодко, на тебе удобно ли ще ти е другата седмица? Не казвам се, надам. Този дето ти е, при тебе дето фалира. Как се казваш? Къде спира при мен? Васко ли? Не, Баскове. Който те му фалира едно време. Доктор... Да, бе, да. Само забравих. Данчо Милев. Милев, да. Абе, ако може да каже какво да взема, да отидем при нея. При него. Защото те някои имат с такова направление. Дали може изобщо само това да ми види. Ще говоря, да? Ако ти е удобно, разбира се. Защо не ми е удобно? Не знам. Сега едва съм се обула и ужаса. Десни. Трябва да му се, ако когато го питаш, да кажа, той е само един пръст, който отвън не дава такова, че има болки нещо. А пък аз ги имам. Нито кърви, нито нищо. Чист, така. Той удобно работеше. Да, бе. Сега е там. Би трябвало да съм до Чувалско. Да. Гледай го, оня си. Да, точно на него. Но как може дърт човек с цигара? Колко искаш. Така да си поне живота да ми е по-лек. И на наистина приятно пък вчера. На
Мата Хари. Да. Гледай Калинка. Гледай го едно. Тя добре. Оле пендри. Това беше преди. Майка си. Тя е отворена врата. Майка е на отворени врати и двете. Да. Както и да е. Стават тия работи, въпросът е човек да не ги мисли повече, но не става. Викам на баня, ти се приличаш на бабата ни долу, жона. Жони на бабата Иванка. Да, абсолютно метам като не, като те. Аз не мога да кажа. Той ти си лъжеш. И аз съм пендри миндри. Ти си лъж, знам. Има един друг такова. Може да го направя, аз ще го направя. Ти кажа ли защо се касава? Не, се касае това за теб. Ще говорим до вечера, да седнем. Едно или едно. Дума да не става. В момента да ти кажа защо. Тази вечер ти май си изтресен. Не съм си стресен. Глупост. Иди като се наблещаш, чакай, аз чувам и този път ме много така Нищо не изплаши. чуваш ти. Не ми трябва да говоря. Аз ще го купя. Аз ще го купя. Ако искаш да Аз аз ще го купя да имаш от мене спомен. Ами няма да кажеш, това от мен. За това съм. Ваня си има много едно. Моето е старо от твоето, но моето е голямо. Твоето не знае. Голям мъж. Не може да спира. 20 см. Не, никога не го не искам. Това си ми е Аз добре. като не искаш, аз ще си го взема. Вземи си го ти. И ще ти го сложа. Да, да. Защото Няма да стане. говори с майка си по този начин. Да. Тогава какво даде? Абе, не ме занимаваш сега. Ти не ме занимаваш. Колко пъти ти казваш, не ми трябва да го. Ти ще дойдеш с мен, аз да ти го купа, пък Да, бе, ще не дойда го- друг път. Тогава не го носи. Аз да си имам. Не мога да го нося. Можеш да носи. Ами ти забрави. Моля си. И тук са монтирали бариери, ама Празниците имат вкус и то е свинско месо, колбаси и мезета, черен ангел от свинен комплекс Голямо Вано. Трапеза за всеки ценител на истинско свинско месо, черен ангел от свинен комплекс Голямо Вано. Като се върне, може да си купим за вечер. Историята стъпва на пръсти покрай ранените улички. Природата пее, въздухът трепери от пуката на първата пушка. Посетете град музей. Там нямаше възстановление. това го взема сега. Идиот. Тъпет.